вече можеш да подкрепиш YouTube канала на Българска история. Повече информация ще откриеш в описанието на видеото. В началото на 21 век българите живеят по целия свят, но тяхната родина България е една единствена. Не така стоели нещата преди 1000 години. В разцвета на средните векове в рамките на Стария свят са съществували не една, а две Българии – проспериращи, могъщи и уважавани от своите съседи. Историята на нашата Дунавска България е добре известна и многократно разказвана. За разлика от нея, историята на другата България, Волжка България, остава все още слабо позната и загадъчна. В средата на 7 век от Христа българите живеели разпръснати върху територии от Италия на запад до Урал на изток и от Волга на север до Арменското плато на юг. Повечето от тези групи българи били подчинени на местни владетели и династии, ала една от тях, най-голямата, имала своя собствена държава. Тази територия, управлявана от прочутия владетел Кубрат, била наречена от византийските хронисти Стара Велика България. Тя просъществувала под постоянната заплаха от нашествия на хазари и араби от изток и юг и водейки сложна политика на приятелство и вражда с източната Римска империя. След смъртта на Кубрат, натиска на хазарите от изток се усилил и федерациите на българските племена се разпаднала. Част от тях, начело с най-големия Кубратов син Бат Баян, останали да живеят между реките Дон и Волга и приели властта на хазарите. Друга група, водена от по-малкия брат Аспарух, поела на запад и след 2 десетилетия окончателно се заселила в Мизия, създавайки днешната Дунавска България. Освен тях, от българите се отделила и една трета група, начело с другия Кубратов син Котрак. Тя поела на север по поречието на река Волга и се заселила в земите около днешния руски град Казан. Също както дунавските българи, волжките българи се придвижвали постепенно на север и окончателно заели своето място там в началото на 8 век. За да се спасят от продължаващия натиск на хазарите, волжките българи се съгласили да им плащат символичен ежегоден данък. В замяна на това, хазарския хаган им позволил да обитават необезпокоявани новата си родина. Носейки със себе си добре развита военна и административна традиция и висока за онази епоха култура, волжките българи започнали да полагат основите на нова държава. Така както дунавските българи заварили голям брой славянски племена, волжките им събратя също си взаимодействали с местните народи. На север доминиращата група племена все още били угрофините, от които днес са останали само 2 големи народа – финландци и унгарци. В древността угрофините населявали цялата територия от Балтийско море до Сибир. Именно с тези племена се смесили волжките българи. Според най-древните открити артефакти, волжките българи започнали да създават уседнала градска култура още в края на 8 и началото на 9 век. За разлика от Дунавска България, чийто основен стимул за развитие била войната с Византия, волжките българи градили своето общество около търговията. Общото между двете Българии била значителната толерантност към друговерците и приобщаването на различни групи население без оглед на техния етнос и религия. Най-ранните писмени сведения за българите по Волга са ни оставени от арабския хронист Ибн Фадлан и персийския географ и пътешественик Ибн Руста. Те дават подробни описания за начина на живот и културата на волжките българи, такава, каквато са я видели в края на 9 и началото на 10 век. Персийският хронист Ибн Руста пише: те живеят по двата бряга на реката, която се влива в Хазарско море, която се нарича Итил. Търгуват с Хазария и Русия, чието търговци им носят своята стока. Българите, живеещи от двете страни на Итил, им предлагат много и разнообразни стоки, като например кожи от самур, хермелин и сива катерица. Повечето от тях са мюсюлмани, имат джамии и медресета в своите поселения. Обличат се като мюсюлмани
и гробниците им са построени като мюсюлманските. Богатството им се състои най-вече от запасите им от кожи на златки. Именно във връзка с споменатата мюсюлманска вяра, при волжките българи пътува и Ибн Фадлан през 922 година. Владетелят на българите, Елтеверът Алмъш, изпраща писмо до абасидския халиф Джафар ал-Муктадир, в което го моли да му изпрати средства за изграждане на крепост, с която да се брани от походите на хазарските вождове. В замяна, българите се съгласяват да приемат исляма като официално изповедание. Като отговор на молбата, халифът изпраща почетна делегация, в която участва и прочутия учен и писател Ибн Фадлан, в чийто дневник остават забележителни данни за българското общество по Волга. В своите бележки от посещението си Фадлан отбелязва: „Загубих брой на чудесата, които видях в тяхното царство. На втората ни нощ тук видях, че алената светлина, която съпътства залеза, така и не се оттегля от небето. Нощите тук са така светли, че може да разпознаеш лицето на човек на един изстрел разстояние. Местните ми казаха, че през зимата дните стават къси, колкото е къса нощта сега, а нощите са дълги като дни.“ За храната Фадлан разказва: „Хората тук се хранят основно с житни култури и конско месо. Пият смолата на брезите. Но ако прекалиш с нея, оставят тялото в съндъка, докато напълно не изгние и не бъде разпилен.“ Арабският пътешественик споделя: „Мъжете и жените се къпят голи заедно, без да се прикриват по какъвто и да е начин. Въпреки това не прелюбодействат. Заловените в изневяра, без значение от ранга им, се разпъват между четири по същия начин. По всякакъв начин се опитах да накарам жените им да прикриват голотата си пред мъжете, но без полза. Впрочем, наказват кърците така, както и прелюбодейците.“ Мисията на Фадлан се оказала успешна. Алмъш приел исляма заедно с всички придворни и първенци, а заедно с вярата сменил и името си на Джафар ал-Абдула, вземайки първото име на халиф Муктадир. Също както покръстването на дунавските българи около половин век по-рано се облягало на голям брой местни християни, приемането на исляма от волжките българи станало на база вече съществуваща мюсюлманска общност, за която свидетелства и текста на Ибн Руста, писан десетилетие преди посещението на Фадлан. Новата религия дала възможност на българите да се еманципират окончателно от хазарите, които по същото време били приели юдаизма. Също както религията помогнала на Борис и Симеон, Джафар ибн Абдуллах използвал новата вяра, за да обедини етнически разнообразните племена, съставляващи държавата му. През 10 век Волжка България започнала своя път като самостоятелна регионална сила. Последвалите 300 години били време на разцвет и развитие. Урбанизацията, започнала още през 9 век, достигнала зенита си. До началото на 12 век в земите на Волжка България съществували над 140 селища, много от тях градове и градчета, снабдени с укрепления. Мрежата от крепости на волжките българи съставлявала своеобразна стена в степта, която едновременно контрирала прииждането на нови племена от Азия и гарантирала контрол върху търговските пътища по големите плавателни реки. Перлата на Волжка България бил град Болгар, разположен недалеч от река Волга, върху добре укрепена височина. Градът бил снабден със значителни фортификации, в него се помещавал дворецът на владетеля. Смята се, че в разцвета на държавата населението на Болгар достигало до 20 000 души, също толкова, колкото живеели в Търново по времето на Йоан Асен II.
Освен своята основна жилищна зона, около Болгар съществувал пръстен от селища сателити, които захранвали столицата със селскостопанска продукция и служили като външен отбранителен периметър. Столицата била най-голямото търговско средище в цялата степ от Днепър до Сибир. Друг голям и важен център на волжката българска култура бил град Биляр. Той служил като втора столица на държавата, а след монголските нашествия се превърнал в фактически център на държавата. Биляр бил сред най-големите тържища в евразийската степ от онова време. В него пристигали кервани от Китай, Индия, Иран, арабските земи, както и търговските флотилии на викингите от Киевска Рус и експедициите на степните търговци от племената на печенегите и куманите. Любопитна подробност за икономиката на Биляр ни оставят персийските извори. В тях се разказва, че волжките българи купували от Иран заготовки на остриета за саби и мечове. Тъй като нямали достатъчно желязна руда в своите земи, те внасяли заготовките и след това ги доизковавали наново по собствена технология, прибавяйки специфична украса по остриетата. Технологията произвеждала такава качествена стомана, че ударена с чук пеела като камбана в продължение на много минути. Така произведените оръжия били продавани скъпо на викингите по поречието на Волга. Подобни оръжия и други произведения на изкуството и занаятите на волжките българи са откривани в Полша, Беларус, Балтийските държави, Швеция и Финландия. Освен с високо майсторство в изработката на оръжия и керамични съдове, волжките българи били прочути като най-добрите доставчици на скъпи кожи. Отделно от това, земите им произвеждали първокачествен мед, който бил изнасян за цяла Източна Европа и Близкия изток, служейки като деликатес по трапезите на първенци, царе и аристократи. Освен тези продукти, както посочва един съвременен извор, българите изнасяли кожи от самур, хермелин, златка, петнист заеб, бобър, както и козя кожа. Освен тях произвеждали стрели, восък, туткал, кожени шапки, рибно масло, както и боброва мускус, бивни от тюлени, мечове, брони, дървесина, брезова кора за писане, а също и множество роби, мъже и жени. В добавка към този дълъг списък, някои учени са установили, че волжките българи използвали открити от тях кости от мамути, които продавали подобно на слоновата кост, търгувана от африканците. Самия Фадлан споменава за мамутски скелет, който владетеля на българите му показва по време на престоя на арабската делегация. Огромното богатство на волжките българи логично предизвиквало завистта на техните съседи. В продължение на векове българите воювали с голяма част от своите търговски партньори – руси, хазари, печенеги, кумани, а също и съседните угрофински и славянски племена, населяващи степите и горите по поречието на Волга. За да защитават своите владения, волжките българи изградили добре функционираща военна система, базирана на няколко нива. Най-важен бил корпусът Хашун, елитната владетелска гвардия, наброяваща около 500 отбрани войници. Те били поддържани от малко по-многоброен контингент от така наречените хание, младши гвардейци. В добавка към тях, владетелят свиквал на служба управителите на провинциалните центрове, които след приемането на исляма носили титлата бек. Всеки от тях имал личен контингент от войни, които издържал.
Към тази войска се свиквали отряди от васалните на Волжка България племена, а също и наемнически дружини, най-често варяги и печенеги. Според различни източници, Волжка България можела да събере до 20 000 бойци. С времето, волжките армии все повече изоставали степната тактика на леката кавалерия и трансформирали войските си по европейски образец, залагайки на ударно ядро тежка конница, допълнено от по-леки контингенти и отряди пехотинци. Въпреки че се бранили успешно в продължение на векове, волжките българи се изправили в средата на 12 век пред враг, прекомерно силен за тях – Монголия. Монголските орди опожарили българските земи и избили или поробили до 80% от населението. Въпреки първоначалния социален и политически колапс, българите успели да се възстановят от нашествието и през 13 век преживели повторен разцвет, вече около центровете Биляр и Нови Булгар, днешен Казан. Възстановяването на Волжка България притеснило сериозно както Златната Орда, така и руските княжества и между 1370 и 1410 година татари и руснаци организирали над 10 похода срещу волжките българи, които довели до окончателния колапс на тяхната държава. Тези походи съвпадат по време и с масовите пиратски набези на отряди наемници от Новгород, които опустошавали бреговете на Волга в началото на 14 век. Типично по-български обаче волжките българи не се предали. В началото на 15 век те приели върховенството на част от татарите, но успели да им предадат своята култура, вяра, традиции и език. И в крайна сметка на тази спойка се родила последната държава, свързана с волжките българи – могъщото Казанско ханство. Град Нови Булгар, вече под името Казан, станал негова столица. Ханството доминирало търговията по Средна Волга и преживяло нов разцвет в края на 15 век. Въпреки това, през 1552 година и на него бил сложен окончателен край, след като руските войски начело с цар Иван IV Страшни превзели Казан, опожарили го и избили голяма част от населението. Наследството на Волжка България надживява нейния политически живот. И до днес населението на земите около реките Волга и Кама продължава да проследява своите етнически и културни корени до волжките българи. Поредица археологически експедиции продължават да разкриват богатата им материална и духовна култура, а историците тепърва ще трябва да преосмислят значителната им роля за развитието на икономиката и търговията в Източна Европа.